Той е най-голямата легенда на основно училище Свети Климент Охридски. Историята започва! Влизаме в клас, в Кирия е тук. Смях и много шум, ама всичко е супер звук. Али не провигрите, всички го знаят. Щом пусне някоя игра, другите само гледат. Емо е умен, винаги помага. Най-добър приятел, никога не бяга. Лазар е як с голямо сърце. Понякога е емо, но е пич от всякъде. Василияна говори със всеки човек. Прави настроението топ за един момент. Александър с нея, супер добър тандем. Щом са заедно става мега весел ден. 4А, 4А, нашият клас е най-добрият сега. Всеки е различен, всеки е звезда. Заедно сме сила, това е истината. 4А, 4А, нашият клас е най-добрият сега. Всеки е различен, всеки е звезда. Заедно сме сила, това е истината. Николай и Александър, футболните крале. На терена правят голове навред. Мишо и Петър също ритат яко. Ако има матч, става много здраво. Влади е приятел, винаги е там. С него скуката изчезва за миг там. Йосиф е голям, в добрия смисъл брат. Като се появи, всички казват респект, батка! Дара е специална, носи много смях. Марина с нея, винаги са вред пак. Мара е яйка, със супер стил. Арели във футбола е направо мъчи. 4А, 4А, нашият клас е най-добрият сега. Всеки е различен, всеки е звезда. Заедно сме сила, това е истината. 4А, 4А, нашият клас е най-добрият сега. Всеки е различен, всеки е звезда. Заедно сме сила, това е истината. Дефеци Умер Амиш е супер точен тип. Прави всичко интересно за един миг. Павел е като Ники, много добър играч. Ако има футбол, веднага влиза в матч. Ная е много яка, винаги има какво да покаже и никога не спира. Виктория е винаги уверена и ако някой каже нещо, което й харесва, пита може ли да се включа. Ейла говоре винаги уверено, щом каже нещо, става интересно. Денислав е весел, носи смях навред. С него всеки ден е мълък празник. Ей! Валю е готин, винаги е фреш. С него в класа става още по-бест. Максим е як и винаги е кул. С него Чапия е направо супер скул. И Тожа Лили Грозева е винаги добра. Учини с усмивка, всеки ден се гагажа. Виолета Димитрова също е супер клас. Помага ни да ставаме по-добри от раз. И целият клас е уникален състав. Чир прияза винаги най-добрият отряд. Няма значение кой какъв е тук. Важното е всички да сме